и здравейте хора. Аз съм Dark Killer и нещо ще покажа на новата ми страница, Facebook страница. Тук се качвам на, нали, когато правя клипове, когато съм направил клипове и съм ги качил в YouTube. Ще ви пиша и за говоря за някъде до година. Като съберем абонат с братовчет ми. Ще пиша, когато качвам клипове в самия, нали, в самия YouTube. И тук точно съм написал преди една минута моя канал в YouTube. И ето тук. Сега подсилвам смисъл изцяло да се вижда в това. Ако искат някои хора да ми посетят канала, разбира се. Сега ще напиша, че ще качвам клип от 2026 моя, нали, 20:30 качвам моята нова Facebook страница. Така, бюджетите. Айде, подсилвам. Не знаят хората, които са от това. Не искам да гледат тук изобщо. Къс. Няма да го подсилвам. Ще го подсилвам после. Когато, нали, просто ще направя така. Просто не мога. Трябва да ми го съобщите там. Всичко. Приятели. Подсилване. Нямам карта. Продължи. Нямам карта. Ти казвам, бе. People. No. Това трябва да се. Не мога. Не знам защо, но не иска. Така. Да, ето отли си. Boost your page for $5. Да дам $5 и чак в САЩ да ви гледат страница. Аз си гледай работата. Така сега пиша. До 22 на 21 ще кача клип на име така. Лайкове. За 21 часа ще направя, нали? Да ви покажа канала с самия канал. Хора, само да ви обясня този канал този канал, този клип. Не знам защо има филмора отпред, защото го правя с филмора и реши да го кача, защото нямаше по друг начин. Бях го сейфал, мисля, правя на програмка, която ако не мога да кача с програмата. И затова го качах така и пише вече филмора отпред. Не знам как да го правя, ако имате идеи, просто кажете. Ако не съм намерил. Така. Тук е Toc Simulator 4, Toc Simulator 3, Toc Simulator 2, Toc Simulator 1. Това са едните, нали, мои клипове от този канал. А това ми е другия канал, дето бях с един мой друг приятел, който е Freddy BG. И там имаме само един абонат. Така, Freddy Game не съм позволял. Това са клиповете, които аз съм качвал. Самите игри, които имам. Значи качвал съм, пише, значи те са 5.
5, 26, 27 кила. За така пише киви камера. 27 клипа съм качил сме качили в клипа. Сега значи, този клип как се тегли OBS. Този клип беше бъкнат, защото с OBS беше го снимал мой приятел и не е оправил настройките, никакви настройки нямаше и му стана черно. Но размислихме да пишем да направим един сървър, където да ска Explosion SMP. Той е качил, влог епизод 1. Няма да има Explosion SMP. Така. Това са тия, които съм ги качвал скоро. Преди 22 часа, т.е. с нощ. Herobrine Map. Това е началото на мапа. Това е финала му. Тоест, тези двата клипа, и качих, преди 21 часа. Тези клипове двата са от моя мап. Не си мисля, че беше от на някой мап. Правих си хора, защото не знам защо просто искам. Но, през 4 часа Валерия е качил влог. Искам да го видя и с влог също. Хора, предлагам ви следващия клип, че казвам ви, не предлагам. В следващия хейт на Freddy Gaming клиповете, който е от този канал. И яко хейт, хора. И яко хейт. По едно време, само да ви кажа една от сцената. По едно време, когато той вече говори, по едно време вика 16 лева, бейнбозът! Къв бейнбозът те гони, бе, аз ще правя скоро. Събирам пари. Пълним бейнбозът си и моя приятел и така сядаме в една купичка, почваме. Бях го направил на един мой приятел. Чакайте, чакайте го видя. Хора, следващия клип. Да гледате яко хейт. Чакайте набързо да изклип. Скоро ще има и яко хейт. Хора, надявам се ви харесва този клип. Абонирайте се и ако ви харесва клипа, дайте лайк. Ако се чудите защо съм така в тъмница, аз съм The Dark Killer. Dark имам. Така че надявам се ви харесва и скоро.